Тест на продължавана стомана E125V. Ножа го зачистих. Отрязах 150 броя от това въже. След като го изчистих от лепенката, никакъв проблем. И сега останаха, ако успея да отрежа, 5 броя корабно въже и него съм го опаковал. Подчертавам, въжето е мръсно, ползвано, с камъчета и очаквам да се сипе режещия ръб много бързо. Не виждам проблясъци на първото въже, на първия сряз. Виждам един проблясък, малък. Извинявам се, но това е положението. Трето парче. Остава само този проблясък, честно казано. Но... Но поне до сега това, което виждам, ето тук има вече, се усеща на режещия ръб. Да, малко по-голям проблясък има, но за момента не е като К390. Като че ли тази стомана малко по-добре се справя до четвъртото парче. Сега ще видим на пето последно. Определено E125 се държи по-добре и след направения тест по-добре отговоря от К390 на 68, а тази на 65,5, но химичният състав им е различен. Няма толкова щети по острието. Много е по-добре със сигурност. И това поне се сещам за момента. Това е положението за днес. Имам още 2 ножа, които трябва да тествам. Всичко добро!